Предстои ви избор на спинингова макара, но не знаете какво да гледате при избора. Чудите се какъв размер да вземете за новата си пръчка. Доколко вършат работа най-евтините модели и доколко си заслужават най-скъпите? Отговори на всички тези въпроси, както и на много други, предстоят в това видео. Да започваме! Здравейте, приятели! Аз съм Ванко и моята мисия тук е както да споделям риболовните емоции, така и да ви показвам всякакви интересни и полезни неща, свързани с риболова. Ако искате да сте в течение, съветвам ви да се абонирате за канала от бутона Subscribe или абониране долу дясно, а от камбанката до него задължително изберете да получавате всички известия. Само така ще е сигурно, че видеята ми достигат винаги до вас. Заповядайте също и във Facebook групите, в които качвам снимки и репортажи ежедневно. Слагам линкове към тях долу в описанието. И като стана дума за Facebook, знаете, че съм доста активен там. Ежедневно следя всякакви публикации и забелязвам, че всъщност изборът на спинингова макара далеч не е толкова лесна задача, колкото ми изглежда на мен след доста години опит. Прави ми впечатление, че особено по-начинащите доста се затрудняват и не знаят какво точно да гледат, когато се избират нова макара. Забелязвам също, че се допуска доста грешки и това често води до неправилен избор. И за да ви улесня в такива ситуации, реших да направя днешното видео, в което ще се опитам да ви запозная максимално с нещата, които трябва да гледате при избора на спинингова макара. Ще започнем от общите положения и постепенно ще вървим към подробностите. От най-важните неща до най-дребните детайли и вие ще изградите представа какво да гледате и как да изберете следващата си макара. Затова, приятели, отворете си по една бира или пък си направете по едно кафе като мен и слушайте и гледайте внимателно до края. Качествата на една макара мога да разделя най-общо на три основни групи. В първата група са всички качества, свързани с функционалността. Много трудно заказване дума, отнеми три дуба, докато я кажа правилно. С функционалността. Какво означава това? С най-прости думи, макарата трябва да върши работа за риболова, за който ви е необходима. А какво означава да върши работа? Означава да може да замятате, да затваряте нормално бигела без да се отваря и затваря сам, да може да върти нормално без да затяга, да не изпуска стоп лагера, да управлява нормално влакната, аванса да работи нормално и всички тези неща, които са нужни, за да риболовството е нормално. И обратно, да не върши работа означава или да е проблемна, или пък да не е предназначена за това, за което ви трябва. Тази първа група от качества, свързани с нейната функционалност, е нещото, с което компромис не може да се прави. И без пари да ви я дават, ако тя не притежава нужната функционалност за това, за което ви трябва, тя няма да ви върши работа. Втората група качества са свързани с здравината на макарата. Надежност, дълговечност, експлоатационен срок, защита от външни влияния, дорак устойчивост и други такива неща. Тук вече по-могат да се правят компромиси, когато цената е важна. Тоест може да си вземете макара, която ще притежава нужната функционалност и ще ви върши работа, но няма да живее с орлите. Като се разхлопа и се разтрака, ще си вземете друга и готово. И последната трета група са качествата, свързани с удобството и удоволствието при работа. Гладко и леко въртене. Максимална лекота, лек старт, хубав излучен аванс, приятна на допир дръжка, добър дизайн, красива и равна намотка. Това са качества, които от един момент нататък вдигат цената много сериозно, без качествата от първите две групи да се променят. Тоест една макара може да бъде много функционална, много здрава и надежна и в същото време да има някои дребни дразнещи неща, които не ви харесват. И в същото време друга макара, която е също толкова здрава и надежна, да няма никакви дразнещи неща, да бъде перфектна, с гладен ход и така нататък, много лека и да бъде много по-скъпа от първата. Реално тази макара няма да върши повече работа от първата, но ще ви бъде много по-приятно и удобно да използвате. В тази група, разбира се, са качествата, с които могат да се правят най-много компромиси. Като, разбира се, в някои случаи някои колеги предпочитат да направят компромис с здравина и надежност, но да не правят компромис с удоволствието и удобството от използване. Има макари, които въртат много гладко, много са приятни, много са леки, но просто не са чак толкова здрави. Тук вече е въпрос на личен избор, кой какво ще избере. И като стана дума за личен избор, напишете долу в коментарите, кое за вас е по-важно. Здравината
и надежността на макарата, или пък лекотата и удоволствието от използване. И сега вече да преминем към по-частното и да разгледаме някои конкретни качества, които трябва да гледате при избор на макара. Освен параметри като тегло на макарата, брой лагери, вместимост на шпулата, драг, производителят пише на кутията едни екстри и системи, които общо взето са много прости неща, казани по един много сложен начин. Повечето от тях реално нямат много голяма смислена стойност за потребителя и не ви интересува и няма нужда да задълбавате с тях. Дори броя лагери няма кой знае каква стойност, защото много по-важно е къде са лагерите и какви са. Много китайски производители, например, набутват по 2-3-4 лагера под шпулата или и в нова и макарата изглежда с много лагери, а в същото време няма лагери на някои по-възлови места. И обратно, топ производителите имат макари в средния клас, които нямат чак толкова много лагери, но са на възлови места и реално те макари са и по-здрави и въртат много по-приятно. И най-важните неща, които реално вас ви интересуват от написаното на кутията и на които трябва да обърнете внимание, са нещата свързани с функционалността на макарата и целта, за която ще използвате. На първо място, разбира се, е размерът на макарата, теглото й, предавателното й съотношение, вместимост на шпулата и драга. Размерът на макарата е една малко субективна величина, защото много често при различните брандове се различава. Най-грубо за ултралайт риболов избираме най-малките размери 500, 1000, C2000S, който също е като 1000 компакт. При Light Риболов размер 2000-2500, при Medium Light размер 2500-3000. Отделно макарите с времето стават все по-леки при един и същ размер. Допреди 10 години макара в размер 3000 почти винаги беше над 300 грама, сега вече има макари в размер 3000 по 200 грама. Съответно има макари в размер 2500 по 150 грама, общо взето стават все по-леки. Съответно може да взимаме и малко по-голям размер, за да ни се балансира добре с тъкъм. Размерът на макарата и теглото ѝ са две свързани величини, които имат отношение към това как тя ще се балансира с въдицата, как ще стои визуално на нея. А размера има отношение и към здравината, защото колкото по-голям размер, толкова по-голяма е предавката ѝ. И толкова по-големи са всичките ѝ компоненти, съответно и по-здрави. Като и тук не винаги е така. При някои модели, например, размер 2500 и размер 2000 имат абсолютно еднакъв механизъм, като на 2500 по-голям единствено ротора, съответно и шпулата, и се получава така, че дори размер 2500 е по-малко мощен от размер 2000, защото механизмите са им еднакви, а ротора на 2000 е по-малък и шпулата и съответно тя е по-мощна. Така че това е една голяма грешка, която съм забелязал при някой при избора, да гледат големината на шпулата и големината на ротора и да смятат, че това е признак на мощност. Напротив, точно обратното е. Колкото по-голям е ротора и шпулата, толкова по-малко мощна е макарата. Важно е механизма какъв е. Не случайно Дайва преди имаха един размер R, например 2500R, който означаваше макара с тяло на 3000 и ротор и шпула на 2500. И това беше всъщност макара по-мощно от размер 3000. Балансът на въдицата с макарата също е нещо доста относително. Най-грубо казано, тъкъмът трябва да се балансира и да седи хоризонтално като везна, там където ще стои най-предната част на ръката ви, с която държите въдицата. В случая показалецът ми е тук пред макародържача и баланса се получава тук. Това е нещо, което е важно при по-дълги, при по-тежки въдици, за да може макарата да натежи отзад, да ги балансира и да не ви уморят ръката, като дърпат напред. Защото се получава тук една болка в предмишницата и умора при целодневно замятане. И тук идва една много голяма грешка. Забелязвам, че много колеги обръщат много сериозно внимание на този баланс, когато става въпрос за лайт и ултралайт тъкъми. При тези тъкъми, при изключително леки въдички под 100, даже под 80 грама, това изобщо не е така. Такива въдички са достатъчно леки, те няма как да ви умърят ръката дори без макара. И при тях за мен лично важи правилото, колкото по-лека е макарата, толкова по-добре. Тоест при лайт и ултралайт тъкъм, когато сложим пръста, където трябва дори пръчката леко да тръгне напред да се накланя, това не означава, че тя е дисбалансирана. Тя няма как да ви умори ръката, като е дълга под 2 метра и е супер лека. И няма абсолютно никаква нужда да излагате по-тежка макара, за да може да застане хоризонтално. Повтарям пак, това важи само за по-дълги, по-тежки въдици, които в противен случай ще ви умрат ръката, дърпайки напред. Обратното да дърпа назад, за мен лично дори е по-кофти, особено при по-леките тъкъми, защото така се разваля чувствителността и усета от работата с тъкъма. Друго важно нещо при избора на размера на макарата е да съобразите с първия водач на въдицата. Ако той е много малък, а макарата е с по-широк и по-голяма шпула изнесена надолу, то това може да развали кастинга.
Иначе ако първия водач е по-голям и изнесе надолу и пръчката позволява малко по-голям размер макара, който също време е лек, както например този Ван Куиш, който е размер 2500, но е супер лек, тежи 165 грама. При достатъчно голям първи водач и разбира се, ако седи естетично на лайт или ултралайт пръчката, то не е толкова лош избор, въпреки че 2500 е сравнително голям размер, защото когато първият водач е достатъчно голям, с по-голямата шпула имаме по-хубав кастинг и по-добро управление на влакното. Имаме и по-голям механизъм от размер 2000, който ще бъде по-надежден. Ако обаче пръчката е ултралайт, много малка, с къса дръжка, много лекичка, с по-малък първи водач, тогава не е удачно да се слага макара в размер 2500, дори и тя да бъде много лека. Иначе, като цяло размер 2500, ако е достатъчно лек, както е при съвременните макари, е може би най-универсалната макара за средностатистически сладководен спининг у нас. Разбира се, ако търсим целенасочено по-големи риби, си трябва по-голяма макара или пък за морски риболов, говоря за средностатистически риболов у нас, при който се ловят кефали, костури, някоя друга по-дребна штука, бели риби не много големи, пастърви и така нататък. Теглото на макарата до голяма степен е свързано и с материалите, от които е изработен нейния корпус. И най-скъпия вариант са макарите с магнезиев корпус, който хем е метален, хем е много лек. Твърдостта на материала е много важна, за да не поддава при натоварване и да не се получават разни усуквания в предавката и така да се износва. Но съвременните композитни материали са достатъчно твърди. Основният им недостатък е, че винтовете на корпуса са самонарезни и това не е много приятно, ако се отваря много често. И така стигаме до предавателното число, което означава при един оборот на дръжката, колко оборота прави ротора. Много често срещам по групите въпроси каква макара е по-добра, бърза или бавна. На този въпрос отговор няма, няма по-добра, не случайно се произвеждат и двете. Всичко зависи от това за какво ви трябва макарата. Ако ще ловите американки на ерия риболов, по-добре да е бавна, ако ще ловите разпър, по-добре да е бърза. Вместимостта на шпулата също се съобразява с влакната, които ще използвате, като е добре да бъде толкова плитка, колкото ви трябва, да не е по-дълбока, за да не слагате подложки. И обратно, ако ще ловите с по-дебели влакна, е по-добре да бъде по-дълбока. Една от най-големите грешки и заблуди е свързана с драга на макарата. Много колеги възприемат драга на макарата като някакъв показател за здравина. Разберете, че това са пълни глупости. Драга на макарата зависи единствено от шайбите, които са в шпулата и означава при какво натоварване аванса започва да пуска, когато е максимално стегнат. Това няма абсолютно нищо общо с здравината на макарата. Но тъй като голяма част от потребителите са заблуда, това се използва и от производителите, да слагат нарочно голям драг на макарата, за да се купува повече. На практика, драга се съобразява според предназначението на макарите. Една морска макара, с която се ловят много големи риби, които дърпат много със здрави влакна, обикновено се прави с по-голям драг, за да може да затегнем аванса и рибата да не дърпа. И обратно, макарите за много лек и ултралек спининг се правят с по-малък драг, за да бъде по-прецизен. В повечето случаи за нашите средностатистически сладководни риби драг повече от 4-5 кг е абсолютно ненужен. Така или иначе много рядко се лови с изцяло затегнат драг регулатор. За съжаление, дори когато една макара изглежда окей на хартия, на кутия като показатели, на практика може да не е съвсем така. Може да не работи добре с влакната, може да върти прекалено тежко, аванса може да не е прецизен и тук вече идва сигурността и гаранцията от доказаните брандове. Това е основната причина да се купуват маркови неща, защото те един вид ни дават гаранция, че това, което пише на кутията и това, за което е предназначено на макарата, наистина е така. Когато си купуваме no-name китаец, колкото ти изглежда добре на хартия, може да се окаже наистина добър, има действително много такива случаи, но може да се окаже и че изобщо не отговаря на първата група качества, свързани с функционалността. Тоест рискуваме да вземем макара, която няма ни върши никаква работа. Така че ако купувате китайци, купувайте само модели, за които вече е писано по форуми и които вече са доказани. А не просто защото изглеждат добре и на кутията пише, че имат голям драг, много лагери и така нататък. И като стана дума за марки и модели, напишете долу в коментарите каква е вашата най-често използвана макара като марка и модел. Други неща, които не винаги се пишат от производителя, са материала на корпуса. Вече ви казах за него. Най-добре е да бъде метален, разбира се. Най-добре е магнезиев, но и композитните корпуси са достатъчно добри. Друго, което рядко се пише, е къде са поставени лагерите. Най-вече ни интересува да има лагери на предавката, разбира се, на короната, на пиньона. Друго място, което макар че не излежа толкова важно и отговорно, е кноба на дръжката. Ако тук няма лагери, има втулки, много бързо се появяват луфтове и работата с макарата става неприятна. При много макари няма лагери, има втулки, които обаче могат да се сменят, но при някои макари пък нова е неразглобяем
и изобщо нищо не може да се прави тук. Някои макари имат обратен ход, други нямат. Това не е някаква екстра и въпрос на личен избор. Друго нещо, което понякога се пише, понякога не се пише, е захващането на дръжката. Най-добре е то да бъде на винт и да се навива в короната. За съжаление, при повечето бюджетни евтини модели не е на винт, минава през короната с шестостен и от другата страна се хваща с винт. Това не е нещо фатално, но когато не е на винт, по-лесно се появяват луфтове. Материала на авансовите шайби понякога се пише, понякога не се пише, могат да бъдат тип кече, могат да бъдат карбонови. Обикновено карбоновите са подходящи за по-големи натоварвания, за морски макари, а тези тип кече за по-лек риболов. И накрая някои неща, които почти никога не се пишат. Много от по-скъпите макари са с фрезована предавка от по-специални материали, някои има дори специално покритие. И това е нещо, което много ускъпява производствения процес и до някъде е причина за по-високата цена. Такива предавки, освен че въртат по-гладко, са и много по-здрави и дълговечни. Евтините макари обикновено са с отлята предавка от цинк алуминиев сплав, която не е толкова здрава, но и тук е много голямо, но много често е предостатъчно здрава и макарата си изкарва експлоатационния срок, особено при по-лек риболов, без никакви проблеми. Така че ако макарата няма да се подлага на някакви, кой знае какви натоварвани с огромни примамки и с огромни риби, които да се вадят с нея, отлятата предавка не е никакъв проблем. Възможността за тунинг също е нещо интересно, дали има втулки, които могат да бъдат сменени с лагери и по този начин малко да си подобрива макарата. Много важно нещо, което се пропуска, е възможността за поръчка на резервни части. На пазара има страшно много макари, при които няма никаква възможност за поръчка на резервни части и на практика, ако нещичко, дори мъничко, една пружинка се щупи, може да се окаже така, че макарата ще стане неизползваема. За макарите на Savage Gear, които са относително бюджетни, от Savage са ни обещали, че при нужда ще ни пращат всякакви резервни части. И ако се наложи нещо да се подменя, това ще бъде напълно осъществимо, както е при по-скъпите модели на Daiwa и Shimano. Повечето евтини брандове не предлагат резервни части. Важна е също трудността на обслужване и тук ще дам пример с макарите на Daiwa с разните специални технологии, които искат специални инструменти за разглавяне, специални масла, които не се продават и няма откъде да се намерят оригинални и това затруднява изключително много обслужването. Как е реализирана осцилацията? При скъпите модели на Shimano, например, е реализирана с безконечник и това прави намотката по-добра, по-равна и дава възможност за използване на по-издължена шпула. Това е нещо, което не се пише и не ви интересува, казвам го просто за по-любопитните. И накрая, след като ви разказах повечето от нещата, които трябва да знаете при избора на макара, нека да разгледаме различните ценови класове. Числата, които ще казвам, са грубо ориентировъчни и нямам претенции за точност дали една макара влиза в този клас или не в този, съвсем грубо ориентировъчни числа. Също така, разбира се, има и изключения. Най-ниският клас съвсем грубо го слагам до около 50 лева. Такива макари за мен лично не стават за спининг. Може да стават за плувка, може да стават за дъно, но не стават за спининг. Това са пари дадени на вятъра. Пак казвам, може да има някакво изключение, но като цяло е така. В ценовия клас от 50 до 100 лева могат да бъдат достатъчно функционални и да вършат работа, но по тях да имат дразнещи неща и да не бъдат достатъчно дълговечни. Какво значи дразнещи неща? Например, да не въртят много гладко, да имат луфтове, аванс, да не бъде достатъчно прецизен и други такива дреболии, които не пречат чак толкова на риболова. Достатъчно прилична, красива и приятна за употреба макара в ценовия клас до 100 лева е модела SG2 на Savage Gear. Правил съм отделно видео ревю, може да го видите от подсказката горе в дясно. Ценовия клас 100-200 лева, освен функционални, могат да бъдат и с прилична надежност, по-приятни за употреба и с по-малко дразнещи неща, но все още ще ги има. Правил съм ревюта и на други макари на Savage Gear, SG4, SG6, които общо взето също попадат в приемливите ценови класове, слагам линкове към тях долу в описанието. От 200 до 400 лева, тук вече е края на ниския клас и началото на средния при топ марките Daiwa и Shimano. И в същото време тук вече е високия клас при повечето други брандове. За мен лично това е най-практичният клас за един истински запален спинингист, разбира се, защото ако ходите два пъти в годината, не ви трябва чак такива макари. В този клас вече може да намерите макара, която да е напълно функционална, достатъчно надежна и много приятна за използване. 400-600 лева са много пари за макара и въпреки това при топ маркета това е среден клас. При тези цени вече останалите брандове са много слабо застъпени, почти ги няма. Голяма част от макарите в този клас вече са произведени в Япония, което много ги ускъпява. Тук вече започва глезотията и кривата на цената започва стремглаво да расте нагоре, дори при най-малкото подобрение. И вече в ценовия клас над 600-700 лева се търси абсолютното съвършенство, всичко да е перфектно, просто да няма нищо, което да ни дразни.
и да ни е кеф да ловим с тази макара, дори когато не хващаме риби. Този клас няма да го обсъждам, обикновено хората, които си купуват такива макари, са достатъчно наясно и нямат нужда от такъв. И така, приятели, по-скъпата макара в никакъв случай не хваща повече риби. Но риболът с нея може да бъде по-приятен, такъма да бъде по-балансиран, да уморява по-малко ръката и в някои малки случаи може малко да ни повиши успеваемостта. Например, ако аванса сработи по-добре, може да изпуснем някоя риба по-малко. Ако такъма е много по-лек, може да усетим някоя клаване повече. И ако кастинга с макарата е по-добър, може да метнем някой друг метър повече и да достигнем някоя риба повече. Разбира се, това са някакви минимални разлики, чисто теоретично. На практика много по-важни са качеството на риболовеца, отколкото тези на макарата. Един добър риболовец може да лови добре и с макара от 60-70 лева и обратно, ако човек няма опит и екзист система да си вземе, това няма да му помогне. Както казах, от средния клас нагоре нещата вече опират повече до близотия. Една макара от 6-700 лева няма да ни даде по-добра функционалност от макара от 400 лева. Но пък няма лошо, който го кефа тези неща и може да си го позволи, защото да не се радва на перфектни макари. И така, приятели, гледайте видеата за макарите на Savage Gear, които се показват от двете ми страни. А като цяло моят съвет е да ходите повече за риба, отколкото да се фиксирате изцяло върху такъмите. Но все пак е добре да бъдете добре запознати с такъмите, затова следете канала за повече. Бъдете здрави и до скоро!